Няма как на Ени в ден да не споделя за един прекрасен билков продукт с насоченост черен дроб. Не забравяйте, че черният дроб отговаря за над 400 функции в нашия организъм. Също така отговаря за синтеза на хормоните на щитовидната жлеза или по-точно преобразуването на F4 в F3 хормон. Също така то отговаря да получаваме пречистена кръв, отвежда химикалите и токсичните вещества от нашия организъм. Но един затлачен черен дроб естествено, че не може да функционира правилно. Продукта, за който аз така с две ръце ви препоръчвам, аз и Илия Борисов, се казва Liver Cleanse. 80% от състава му е билков, бял трън, млечен будил, под различни наименования е известен, но той е точно силен, мощен антиоксидант и точно с насоченост почистване на черния дроб. В продукта, за който аз говоря, има още билки, има селен, има водорасли алфа, не спираме да говорим с Илия за тях, защото с мощен, силен антиоксидант, тях има и сотензим. Също така има ионни минерали. Така че не подценявайте ролята на черния дроб във вашия организъм. Профилактично, поне по един месец в годината правете чистене, да не кажа, че ви препоръчвам, нека бъдат 3. За повече информация можете да ни пишете в коментар на лично съобщение, да последвате нашата страница Гергана и Илия Борисови, можете да споделяте и съдържанието. Нека достига до повече хора, защото всъщност в основата на всичко в нашия живот седи здравето. Имаме ли здраве, ние имаме всичко. Бъдете здрави!